Иван Балабанов е инженер по образование и работи в семейната фирма Добруджа Експорт, която обработва земя в района на село Изворово в размер на около 15 000 декара. В стопанството на Добруджа Експорт се работи с високопроизводителни машини, защото натрупаният опит в земеделието от 1989 година до сега е доказал, че само така се прави ефективно и конкурентно способно земеделие. Един от най-големите разходи в селскостопанското производство са торовете и препаратите, с които третираме културите, категоричен е инженер Балабанов. Ето защо изборът на самоходна пръскачка е бил от ключово решение за стопанството му. С годините, когато започнахме да гледаме рапица, се наложи необходимостта да се закупи самоходна пръскачка, тъй като проблемите, които настъпваха като скорост на пръскане, време на изпълнение на задачите, всичко обуславяше покупката на високопроизводителна машина. Тогава започнах да проучвам вече варианти каква пръскачка може да се закупи, която да отговаря точно на критериите за високопроизводителност, бързина на работа и отсявайки с Иво Куманов твърде много от машините и тогава решихме да се спрем на Берто и да поискаме от тях оферта за машина, която да изпълнява точно задачите, за които я търсим. Клиренс, дебит, производителност на помпа, лекота за обслужване от операторите, още цялостният пакет качества, които се търси от една такава машина. В момента, в който избрахме пръскачката, другия въпрос, който стоеше, тъй като самите производители все още не оборудват машините с пълен комплект технологии, които можеха да се внедрят, и там точно дойде мястото на НИК като иновативна компания, която да дооборудва машината с всички технологии, които има една съвременна пръскачка нужда. Тъй като инженер Иван Балабанов познава обстойно пръскачката Берто Раптор 4240, която работи в стопанството му, той обстойно изтъква нейните преимущества и това с какво тя се отличава от останалите на пазара. Това е сърцето на пръскачката Берто. Когато я закупувахме, това е чисто нов модел компютър беше тогава. Беше, може би, един от първите модели, които се слага. Всичко ти е в ръката, целият контрол на машината е в ръката ти, като съответно от промяна на норма, степен на разбъркване на разтвора, система за рециркулация на разтвора в крилата, автоматичното включване и изключване на секциите, свързано заедно с GPS системата и с FieldIQ на Trimble. Самия контрол на щанговия механизъм, всичко ти е под една ръка. Това, което е много важно за лесно манипулиране. Второто основно сърце на пръскачката се намира тук в подлакътника. Джойстика е wireless, т.е. той е безжичен и може да бъде изваден и взет с оператора и по този начин имаш контрол върху машината отдолу, от место, което е много важно. Когато проверяваш дюзите, дали ти пръскат или не, дали имаш някакви проблеми по щанговия механизъм, всичко ти е под контрол от джойстика. Другите важни функции, които има пръскачката, я прави много отличителна спрямо другите машини, това е система за контрол на приплъзването по странични наклони. Можеш да компенсираш страничен наклон от тук, като по този начин винаги дирите на предния и задния мост да съвпадат. Това е нещо изключително важно. Тук ти е контрола на колелетата. Дали само предния мост да завива, дали само преден и заден мост, дали да върви като рак. Това е така много улеснено, като има и дублиране на функцията с крачен бутон долу.
Пръскането при наклон на полето е предизвикателство за всеки един фермер, но пръскачката Берту Раптор 4240 се справи отлично с тази задача, категоричен е Иван. Оптимизирането на разходите за пръскане в неравни терени, с които работи земеделицата, е следващата задача, която си поставя той. Това не е само пести суровина в производството, но и предпазва културите от предозиране и спомага за опазване на околната среда. Машината, специално в случая, когато избирахме пръскачката, ние знаехме, че самото окачване, тъй като рампите не са малки, минава 30 метра ширина, изправенето в пресечен терен е трудна задача. И точно тук дойде мястото на НИК и партньорство с НОРАК. Поставихме система НОРАК, ултразвуковата система за контрол на височината на крилата, тъй като ние имаме тук в нашия регион много пресечени терени и това е от изключително важност, тъй като може съвсем лесно да бъде повредена цялата щангова система на пръскачката без тази система за контрол на височината. И именно тук НИК се справиха много добре. За избора на самоходната пръскачка с марката Берту определено значение е оказала и възможността за оборудване с комбинация от дисплей за навигация Trimble CFX750 и система за управление на пръскачката. Част от гамата продукти за прецизно земеделие с марката Trimble, чийто официален партньор в България от 10 години е НИК. Избора на CFX е за това, че той може много лесно да контролира FieldIQ модула, всъщност който отговаря за автоматичната за секшен контрола на пръскачката, тъй като за да не се получава предозирване на препаратите, GPS-а следи точно къде се намира штангата на полето и включва или изключва респективно всяка една секция на машината. По този начин се избягва предозиране, пригори по посевите и влошаване на екологичната обстановка. Пръскачката работи вече четвърти сезон от 2011 година в полетата на фирма Добруджа Експорт. Машината е вече на над 1100 мото часа работа на полето, но технически проблем с нея почти няма, споделя инженер Балабанов. Поддръжката си е съвсем в рамките на нормите, които сме изпълнявали мероприятията. Това е редовна смяна, циклична на масла на цялата машина, хидравлика, двигатели, разбира се, редовното гресиране на възлите, за да не се получават хлабини и луфтови в щангови механизми, в окачване. Като всяка една машина, тя си има своята поддръжка, но въпросът е, че до тук това, което виждаме за този срок на експлоатация, всичко е много добре. Иван Балабанов е напълно убеден, че е направил правилният избор на самоходна пръскачка с марката Берту и се е доверил на фирма НИК, която е представител на марката за страната. Бих препоръчал винаги Берту и на приятели, без с чисто сърце, без от риск да ги загубя като приятели, без да се притеснявам, тъй като съм убеден в качеството на машината. При една правилна експлоатация тя е показала завидна надеждност. За тази кампания от НИК са поели инициативата да предоставят на своите клиенти предпазни комплекти за защита на водачите, като така пръскането у нас, освен по-прецизно, ще става и по-безопасно.